Здравейте и добро дошли в канала на ShadowHex. Днес ще играем на PUBG. Здравейте, аз съм ShadowHex и добре дошли в днешния епизод, където отново на гости са ми Eli Bells и Eliasa. И отново ще играем на Galaxy S24 Ultra, като този път обаче играта ще бъде малко по-различна. Прехвърляме се в света на PUBG. Да ги видим колко добре могат да стрелят. Пак ще те кера, както винаги. Сега ще видим. Така, разбира се, ако желаете още подобни епизоди, изчупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Също така, линк към техните социални мрежи ще може да откриете долу в описанието. Айде сега да ви добавям и да започваме. Айде. Що ме копираш, бе? Защо сте еднакви? А ти що си, сяка е въпроса. Аз съм Судена розова маска. Айде. Айде, започваме. Май разбраха, че сме ти. Така си мисля. Дали е? Аз мога ли да питам защо половината хора не са си купили дрехи? Леле, виж го това, каква сабия има. Мале. Катана. Тези го обърнаха на нещо друго. Аз се махам от там, значи. Да, ние сме четирима. А да, той не е филнал. Защо Ханко брата с нас? Ле-ле-ле-ле-ле. Скъпи лева масата. Защо фолваме другия? Просто така ти пуска играта. Къде ще скачаме? Лева лева маса дири. Дири върхи за данаста. Аре да скочим на... Бързо ли искаме да умираме? Не, малко по... Как да си включа малко така? Айде на фермата. Къде е фермата? Маркирал съм я. Горе е, тук някъде трябва да го видиш. Фермата. Добре, там ще е чил. Е, защото настрани ви казвам. Е, това правя. А, ето 150, ле-ле! Да. Абе, тука пише, че има ферма, аз виждам само дървета обаче. Да, между другото. И аз. А, дай се ето долу. Да. Дайте долу, че нещо. Нещо от мен не си. Къде долу, бе? Ето долу. Е, той е вече... Той се върти. Не, едно долу ли сме, да. Не, едно долу сме, да. Добре, аз съм тук. Къде е тук? На фермата, къде ти имаш само дървета? Не. Да. Ох! Какво ме стресна, бе? Що ми влизаш в къщата? Някой да те е канил? Аз бях първи ти дойде. Не съм питал. Я се оправя и те, аз ще убера оръжията. Опа, добре. Готовчето. Мале, пистолетче. Как се скача, бе? А, скочи. Отдясно имаш. Скоуп. За скрол и... Мале, има забрал. Кросбол. Не, няма да го взимам. Опа, стой. Да, да се скрие. А, някой стреля? Как някой вън? Е, ние малко сме без музика, нали знаеш? Музика. Пуснете си, ето го! Пуснете си. Че бе, брат? Ето го лоша! Сега ще го думна. А, имам скоро оръжие. Ако падна, да знаете. Няма бе, пада му главата, айде! Има ли лут? Още един човек при мене. Къде бе? Чакай да си. Това съм аз. Чакай днес това, трябваше да го... Кой ми взима нещата? Да, не съм аз. Елчо. Мале, чакай, взех си дрехи. Оле-ле, с нов аутфит съм, хора. Не, вече ще сте различни. Еми, брат. Сори, но сори. Така. Аз съм от готин. Този свали ли ми хелта? Аз къде мога да си видя хелта? Хелта е долу, в средата. Ага, добре. Жив съм. Жив съм. Взех си бронежилетка. Откъде ги взимате тия неща? Тук под една черга. Бабата на село си я е скрила. Нали знаеш, те там си крият такива неща. Не, много ясно. Може има някой пистолет. Имам каска. Опа. О, каската тук е много важен, човек. Те. Ако имаш трето ниво, каска не мога да те хедшотнат. Не знам какво ниво е, ама... Е, чакайте ма малко, бе. То не лутваме още. Така, я да видим зоната. Така, към починки да. Ще е фул по принцип. И аз това предлагам да отидем на почивка. Аз там щях да ви предложа, предложа да отидем. А да отидем? Искам да не ходим. Ето ще е скучно ако не отидем. Нали трябва да ги убивам. Айде. Още 20 са паднали. Колко човека? 78. Аз тичам натам вече. О, тук има скара, ако някой иска. Къде? Къде? Какво? Къде? Не. Охо, аз учам. Има скари и жилетка има. О, тя жилетката. Е по-близо. Аз се отказвам. А защо имаш так? Няма ще си взема полис вест. Айде. Аз имам онова гадното... Някой бие? Не, ако не свети в червено... Един долу. Тарата, има тарата, хора ли? Един бе, един долу. Къде бе? Друг има ли? Ми, да, виждам.
Очи го свали. Добре, аз си тръгнах и хората се появиха. Охо. Аз чем превъзсет. Той няма хора по него. А не, той идва насам. Давай, давай, давай към починки. Мале, взех мутанта. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Какъв мутант? Едно оръжие. Стар играеш. Едно оръжие. Те там сега са добавили мутации. Бруталното оръжие. Е, намерих кола, обаче... О! Я да караш колата. О, ако знаете какво намерих. Какво намери? Аз ще виж. О, чакай, чакай, ела мазми. Чакай. Монстър трък. Чакай, как се... Защо ме прегази, бе? Айде. Ето. Ето като трябва да послъща. Отиваме към Елшо, чакай малко. Е, фаготвена музика. Не мога да изплата. Той се опита мен да бъде. Почи го подмина Елчо като пътен знак. Не, аз го прегазих. А, блъснах зад. Стой, аз. Тя четири... А, айде! Елчо трябва да ги стреляш. Къде се чувал картофи. Много сме готови. Можеш да стреляш отзад. Да, да, чакай. И аз и отвътре мога да стрелям. Намери хора. Така. Добре, че тук е високия рефреш рейт, да гледам как колата се движи гладко. Като едно от нещата, които прави Samsung Galaxy S24 Ultra идеален за шутери, като PUBG, е, че екрана му е с висок рефреш рейт от 120 Hz. Това означава, че изображението се обновява 120 пъти всяка секунда. За сравнение, стандартният рефреш рейт за кино е 24 Hz. 5 пъти по-малко. А рефреш рейта на стандартен компютърен монитор е 60 Hz. 2 пъти по-малко. Къде отидохте, приятели? Имаше зона. Тука... Имаше зона, рестрик. А, някой ме стреля. Еми, да, ще те стрелят. Елате, елате, елате. Къде да идвам? Зад нас. Къде са, бе? Аз не ги виждам. Ей, тук. Гей сега. А, мали Елчо направо му откърти главата. Да си знае как ще има ни стреля. Има ли още? Взех асистенция. Айде! Къде ги виждате? А? Виждаш ли зоната на нас поста? Отваряме пакета, пейнкилъри, хилваме... Които вече ги няма. Ти ли ги взе или аз ги взех? Аз ги взех. Добре. Краде? Тук не мога да скачим всички. Братле, да, как чакай да скачим? Къде ни е монстър тръка? Да, ще карам. И през това време... Бе. Стой бе, не можеш да се качим. Отстрани се качим, отзад не можеш. Е. Така. Давайте, потегляме и да се довърша за хората. Като високата скорост на опресняване на S24 Ultra е голямо предимство за шутери, защото помага да реагираме по-бързо и да стреляме по-точно. Нека сега им го докажем. Айде, време е да направиш ти нещо обаче. А чакай малко, аз имам. Какво имаш? Една елиминация. Асистенция имаш. Не, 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 горе в ляво, я гледай. Добре, едно... Добре, не лъжа, не лъжа. Ти имаш ли? Не. Еми ето кой е безполезен. Аз ви давам инфо, аз съм дикой. Ел, че ти колко имаш? Къде пише, бро? Горе ляво. Той има две. Да. Дай тук да лутнем, че... Каската ми е почти щупена, човек. О, някой стреля. Опо, идвам, идвам. О, виждам го. Къде? Не, свали ме, свали ме. Презаре, какво стара, бе? Оп, олеле. Не да се разпочваме. Да, време е да бъдеш полезен. Или ела да ме дигнеш. Стой, е го пингвам, пингвам. Ааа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  Може да влезеш като човече? Пингнал съм го буквално на пинга. Нямам никаква хелт обаче. Чакай малко, че се паникьосах. Излез от къща и тръгни към мене, аз бягам от не, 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 аз съм на едно. Удари ли ме съм долу? Не, ти удари, скри се. Мислим се излез отзад. Търся, чакай, търся хил първо. Аз имам. Ти имаш, ама... Ако той ме отцели първо, какво правим? Той си дига човека. Дали? Ми май да. Ти виждаш ли ме така? Чакай малко. Тя до тебе също, да. Или до тебе? Не, не, не. Е така, съскъцам с малкото човече. Искам... А, той ме дига наше. Ева лаве наш. Поне чакай, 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 чакай. А, той е смогнал и наистина май го вдига. Да бе. Аз като приказвам не говоря. Не го брата съм. В къщата съм. Е в тази къща пред мен са, как да пингна? Ето го. Отдясно имаш. Човек, аз имам лонг рейндж, нямам лонг рейндж уражение. Той е някакъв добър.
Еми, добре са, да. Или има добро... Пред мен е двама. Е, този ми мен ме са... Който гледаш. Брат. Не. Брат, то буквално излезе и знаеш, че съм там. Тъмно казахме... Не, ще се крием повече. 18. Нищо. Ей, сега ги правим. Дали ще сме трети поне? Да. Човек, тя само дрехи си купува. Не си купувам нищо. Женска работа. Дадоха ми ги безплатно. Що на нас не ли дават? Те така казват, винаги. Аз ги намерих в гардероба от преди 2 години. Така, стойте сега. Защо сядаш върху Shadow Hex? Не се притеснявайте. Following, казвай. Ти ли си пигнал, бе? Не си ти. Отиваме на... На починки. Не. Ясна я поляна. Красна поляна, общо взето. Хубав квартал в София, скъп. Ще си почакаме малко. Да. Едно кафенце, ако може. Апаратната. Аре, скочим в... Е, не, нали? Значи в ясна поляна. Или Shooting Range. Там, това ни е по път. Thank you. По път за починки. Оттам и тръгваме към починки, директно към супермаркета, който е. Супермаркета? What did you say? Кой беше отбелязал? Беше грешка. Че да те unfollowна. Не, аз ще unfollowна. Мързи те да падаш? А то, да. То показва колко човека са останали вътре ли, бе? Чак сега го виждам. Ох, супер. Айде, скачвай. Аз ви казах да останем до края. Да, ако искаш и... Направо да излетим от карта. Да. Що не искате кило, бе? Че други няма вземете и двамата. Така, не знам, ама аз летя с 180. Слаб си, брат. 216. О, 200? Е, не мога да вдигна на 200, бе. Какво... А, ето го, бе. Ето, 205. Да, слаб ти е фарма. Те. Маля, аз падам на другия край на... На мапа. Да ето го съм location. Е, нищо. В другия квартал. Значи... Квартал, победната част. Сигурно 100% с... Има хора с нас. Ми, тук е... Бая голямо по принцип. Трябва да бъдем внимателни. Ето така, като скачам с първо, ще ми се скача пак. И ръба. Аре бе, как се... Добре, давайте, почвайте да грабите. Страх ме да грабя. Каска. Хил. Супер, сега ако има и оръжие, ще бъде топ обаче. Да, и аз взех всичко, освен оръжие. Раница, енергийни... Аба, аз съм на пазар. Хора до мен. О, пари взех. Аз оръжие нямам. Откъде може да се кача на втория етаж, в тази триетажна къща? Човек, гранати... Аз ще седя с гранати. Като не можеш с оръжие с гранати. Ми то няма! Ето, помпа намерих. Е, браво бе. Добре, еми. Излизам. Ето един паднал. Втори паднал. Нашия ги сваля? Аз имам. И като няма да си ти, нашия ще ни кери. Де имам? Не се притеснявайте, хора. Къде сте, бе? Само ако мога това оръжие да го сменя. Е, очевидно. А, дрехи. Знаете ли кога да преобличам? Защо? И така. Не, си жена. Ами, май да. Шигувам се, не ме би. И сега ще те набия. До теб е бе. Калашник. Мале... Айде, долу! Той е мой! Все ботове ти излят, все ботове! Тос пък, къде видя бот, бе? Не, сега ти го уби. Не беше бот това. 100% бот. Заклевам се! Не заклевам. Аз тук минах, бе. И Васето си... Васето керия сега, стой. Не мога повярвам. Има един. Е, кери той. Уж ще направя, че уби двама. Не, единя беше свален от нашия, аз го довърших. Има църква, тук искате ли да влизим в църквата? За Велик ден. Не взем огънче. Ето, Васе влез в църквата. Някой, който може да пее. Дай, да се скрием. Скрий се. Пред теб и никой друг.
Оп, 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 това беше без да искам. Май прекалено много големих бутона за стреляне, защото стреляме така на рандом. О, левел 3 каска, let's go! Кой стрелна? Аз. Случайно, просто защото бутона е голям. Да. Реших да се правя на вас и да си големим. Брат, как може да не ми... В смисъл, обиколих 13 къщи общо. И не съм намерил оръжие. Броил си ги? Да. Да, мога да броя до 13. Миналия рунд 5 къщи, ама те са малко... така че не ти вярваме. Не знам, аз не мога да си намеря хубава каска. Аз всяка игра съм друг човек просто. И броня. Първи лево ми е. Опа. Взимам патрони. Опа. Абе, яко. Къде сте? Прай донг. А втори лево каска, супер. Опа. Ми аз малко не мога. Как се кара? О, не. О, не. Нямаш книжка, нали? Имам книжка, бе. Стига. Не се личи. Абе! Това да имаш книжка и първото ти каква, нещо да е как се кара. Каква жълта ли? Абе! Оздравничо. Добре. Мале, от кога не съм имал такова оздравничо, да ти се падеше. Аре, елате. Къде трябва да дойдем? Място. Замините? А, Scope 3. Ими аз съм приятел. А, ние сме много тежко извън зоната. Yes. Ими, опа, ти накара да скочим тук. Блъсна. Ими аз тръгвам към зоната. А, чакай, ти си с кола? Да. И си... на улицата. Оранжева. Вземете да, ме по пътя, аз тичам натам. Така. Хилна ли се? Да се надявам, че няма да ми влязат... Айде, опа. Цял отбор. Така. Аха. Мислиш, ще караме ли тая кола? Имаме ли книжка? Уу, аз намерих такова дюнче. Дюнче? Ми от GTA го знам, тук не знам как се казва. ATV. Васето е walking simulator. И Васето сега ще умре, защото... Защото не остави. Не трябва, че има спасяваме. Не! Няма! Свалих го, бе! Батман! Приспах Батман! Какъв Батман, бе? И така се казваше човека. А, окей. Викам, пуснали са скин на Батман в PUBG ли? Майко, този храс изглеждаше много така, че сякаш ще спре. Добре, добре, добре. Правя ги и сам. Мога и без вас. Я да го оставим, я да го оставим тук. Мога и без вас. Мислих, че сме приятели, вярно. Да. И кола си взех, едноместна е. Виждам. Да, гледай, той е аутсайдер, между другото. Я да го оставим. Да учим се вземем нашото приятелче от... Ма, верно, не го сте. Опа. Той бе, ей. Е, той си взе там. За тебе съм, ей. Кой бе, на кой говориш? На тебе. Ааа! Буквално те поканих. Канете така ли, да се качиш до моята кола. Здравей. Ето. Пини някъде, къде ходим. Чакай. Ами аз мислех тук да проверим. Оф. Аз затова дойдох насам. Ма, ние сме извън... Не, в зоната. Ние сме в зоната сме. Дай да се. Да проверим за малки за хамстери. Мога ли да гръмна тия варели, които са чудеви? Аз това се чудех. Я да ги на цели. Не гръмят. Ими, всичко е за украса в този живот. И аз няма да я карам. Аз ще подам е така. Я ще се подам е така. Са я ще се подаде така. Той не може. Той кара. Може ли това? А, човек! Давай натам! На къде бе? Ето натам. Точно пред нас има човек, двама даже. Давай, обърни. Не бе, пред нас ето. Абе, обърни бе. Стой бе, аз путам един. Уби го, склата. Марко! А, не, монст. Давай натам, къде ти пинят. Чакайте малко, ще се... А тя нека лутва, ние ще ги... Къде, какво лутва? Готов си бе! Добре. А, жив ли то? Падна. Браво бе! Браво, момчета. Чакай, с ножа. Не си хаби патроните. Няма нож. Аз по този с ножа ще го. А тук има ак и мини. Аз идвам. Така. Оп, хил. Ние станахме професионалисти. Абе, има 50 човека още, я малко така. Па, забравих, че... Така. Като се хилвате, лягайте на земята, за да ви виждате. Да. Маля зоната. Още хора, дали има насам? Няма, айде към колата. Чакайте, стойте. Аз имам 4. Вие колко имате? Get in the car. Сила. Как така имам 0 елиминации? Що не ги бъде, защото аз ги убих с колата? Топ, натам е следващата зона, към фермата. Ето насам. Жълто я марки. Виждам само син. Е, той синия е натам. Добре. Те.
Ели, ти може да се хилнеш между другото, ако имаш малко хил. Да, ще трябва. Това ще го сънува вече. Оглеждайте се за хора между другото, че тук из полята може да има някоя сърничка. Той е очукара с 300. Да, как да погледам. Още 200 метра, 200, това не е 300. Зоната. Така не, влиз, зона... така не влиза и рязко в такива населени места, че ще ни свалят от някоя сграда. Като цяло суши горилка. А. Тегове, нашия дойде, леле! Нашия прегази всичко. Здрасък. Еми аз като прегазих хора, нищо никой не ме похвали. Сега нашия, защото го направи, е нашия, ей. Добре, къде са тия? Някъде тука са. Може би трябваше да си вярвам. А виждам дроб във въздуха. Може би. Къде ви го видя? Напред. А, виждам го, да. Къде го видяхте? О, човек, те тука, ако са и са... На дроба, в принцип, има хора винаги. Кво съджестваш да отидем на... Yes. Yes. Не, не, аз давам... Аз давам командите. Дропа е много далеч. До дропа, докато стигнем, ще умрем 2 пъти. Стига бе, не дей така. Пробвам ви, пробвам ви. I need consumables. Consumables, окей. Не, просто тествам какво мога. Добре, да къде отидоха тези? Васе, що си с рокля, бе? Може би бил един. Това не е рокля. Рокля. Това е чаршав. Аз съм с рокля. Ма той Васето е с рокля. Аз съм чаршав гугутка. Чаршав гугутка. Турския батман. Турския батман, белия батман. Кой стреля? Аз ви стрелям. Оф, че се стреснах. Не дей така, бе. Хилнети съм. Аз съм на макс почти. Почти пи енергийна. От... Енергийната ти пълни кръвта. Е, аз съм... Това, това маня го напълни. Пълни, пълни. С две енергии. А, хора. Къде бе? Къде бе? Чакай. А, да. Айде долу! Каква реакция, само! Аз ви казах, че тук има народ. Видяхме. Тук има народ. Той се движи в... Да, да, да. А, така... Ето го и приятеля му. Имам асист, let's go. Васе, внимай. Някого... Браво бе, нашия ме спаси! Нашия ме спаси! Да, виждам го е там. То със скопа бяга. Вътре в къщичката е там. Чакай, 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 карам. Давай, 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 ръж, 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 ръж. Газя го. Айде. Браво, Белчо. Има още, има още в ляво. Аз съм. Е там. Е там. О, мен ме свалиха по помощ. Аз се превързвам. Yes, превързвам yes. се. Къде бе, Ели? Ей, сега идвам, идвам. Маркирай, маркирай. Ей, там, аз съм маркирала. Не виждам. Ей, там на моста, на моста, на моста. Ей, там. Mark the location. Чакай. Да, зад оградата. Долу! Долу. Елчо. Да, стой, стой. Има още. На две. Не, не, паднаха, паднаха. Идва виж един на моста, на моста, на моста, на моста, буквално средата на моста. Стой. Пата, не ми стига оръжието там. Не, че не го целя, не. Долу, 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 долу. Thank you. Така. Awesome. Леле, тоа какви неща има. Леле, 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 граби, граби, граби. Колко имате? Колко кило ли? Да. Три елинации има аз. Ели? Нула. Водки. Стига, стига бе, аз просто... Ама аз ако не ви казах откъде вас стреляха, вие нямаше разберете. Права си. Така че. Водки. Абе. Васе? Аз съм за 7. Там има още хора, май. Къде там? Това не са хора. О, добре, има нещо кола на пътя. Добре, стреснах се. Ние сме по моста и надясно. Я? Кола трябва да взем. Ми тая кола, която карахме реално. Не, не, давай, давай, пеша, пеша. Напред, пеша. Ние сме пехотинци. Има кола за един. Едноместна кола. А тая кола с спукана гума, затова не върви. Окей, за какво? Затова ли се връщах аз? Затова ли тичах 100 метра? Да взема спукана
гума, кола. Това звучи. Wait. Български е много сложен, между другото. Просто гумата на колата. А, какво, да? Колелото не беше в изрядност. Какво? Обаче се падахме с добър. Това е добре. Той играе като за двама. 22-ма. Ама чакай малко, той този човек е с някакво арабско, той затова е добър. Абе. Аз съм впечатлен. Наистина съм впечатлен. Васето го кенсълнаха току-що. Фокса първи. Черния ми хумор е малко... Малко черен. Ели, за тебе няма място. Абе. Ето те сгазя. Да. А те парат от зоната, човек. Виж ги, още един падна. Ми знаеш савката. Не са факата, просто далеч били и не са намерили коли. Оп, още един! Ето, трябва просто да ги убием. Васенце, кажи ми брат, защо пак си толкова далеч от нас? Смел съм. Аз съм в зоната, не знам за вас. Я съм в зоната. Почти. Тръгни поне надясно, малко. Тръгвам. Давай, останах много малко. Мой изведнъж спря да ходи. Измори се. Трябва да седим на хайграунд, за да мога да се крием. Точно. Ето къде стой. Също време, легни. Оп! И не мърдай. 7 човека, ние сме! Това е нашата игра. А вие легнахте ли, верно? Не още. Така. Те може би се крият в базата. Какво самолет? Дроп. Дропа, да. Stay alert. Арена дропа. Не бе, гайс. Арена дропа. Там се бием просто, айде. Пийте енергийни. Ели, ти нямаш. Имам. Пий енергийна. Точно такива не. Давай. Газ. Не ме хилна, излагам. А, не, то хилва с време. Да, по-бавничко мене ме напълни. Ел, чо? Дай енергия, ти дава енергия рано и ти пълни кръвта. А, ние сме в зоната! То дропа е в зоната, супер. Те са вкъщи, знаете, сигурно. Че докато тичате, под мапа отляво има едно око, с което може да се оглеждате. Да. Стрелят ме. Сега заминах. Зад дърво, кемпи. Не, някой да ме вдигне. Идвам. Зад дървото е. Пингвам ви го. Той кемпи дропа. Е, там е. Вдигни ме, остави го. Бързо не съм. Не съм. Ето. Тука трябва да ме вдигнеш. Готово. Браво, Елчо. Тай, вдигай. Awesome. Браво, Елчо. Той изобщо не го видях. Ама, за вас излезе пред дървото, а мене зад дървото ме оцели. Thank you. Ето виж. Да не кажеш, че не те спасявам. Да, сапорт имаме, добре. Зад нас. О, не. Аз пак падам. Васето го... Стой. Васе. Хилвам. Awesome. Добре, на макс съм. Легни. Отивам да взема дропа. О, трети левел всичко. Трябва да убием един човек. Един. Да елиминираме един. Оставете ми го. Бъдете добри. За контент. Ти ли беш? Тъкво се обръщах! Еми, колко имаш? 7. Аз имам 8. Аз няма да казвам. Това ми го взе. Да. Ти си с 0. Стигаме! Тя за красна. Да. Така. Браво, бе! Еми, топ игра стана. Еми, спечелихме, между друг, да. Чай, искам ли да не молдна нещо, в смисъл? Не. Еми, пи обаче нашия, той има 9. 9 и 4 асиста. С едно спасяване. Excellent work. И тя има един асист. А то, виж, нашия е молтва. Аз имам 3 асиста. Гледайте, има някаква статуя. Ето ви, аз мога. 5 асиста, ле. Ма, Виктори Денс. Аз ги бутах с колата, брат. Мале. Има Денс просто. Съсипахме ги. Добре, миналия път цъкахме Brawl Stars и нямаше как да тестваме максимално телефона. Сега обаче на PUBG имахте тази възможност. Как ви се стори? Започваме с Елчо. Долу се крие цяла игра. Как се крие? Буквално ги стрелях. В смисъл,
Ми я знам. Аз се крих, защото ги виждах отдалече и ги свалях просто. Аз съпортвах. Тя беше с нас за кръста. Ми беше яко, защото ги виждах отдалече, нали. Резолюцията беше добра и екрана е голям, така че няма нужда, нали, да се доближаваш много от тях, за да ги стреляш. И отдалече. Да, определено. Това ми напомня, че едно време първият ми таблет беше съвсем малко по-голям от този телефон. Да. И аз се кебех супер много, че имам някакъв голям таблет. И сега телефонът ти е като таблет. Да. А Ели, на теб как ти се стори? Ами, за мен беше най-готино, че мога да ви давам информация къде съм. Да, имаме си навигатор, който седеше отзад в за красота. Стаичката и... Тук има човек. Тук има човек, да. Отдалече и задвижам ги оттам. Просто е огромен екран, лежит е супер голям и можеш просто да, докато бягаш да се... с това ученцето да... И яркостта супер много помага, да. И контраста, че... Че просто както ги виждаш. Знаете, на... По-старите телефони нищо не се вижда, не, дори цяло, да е на макс яркост. Като цяло за шутер играе много добра и екрана, и резолюцията. И FPS-а. Да, да. Честотата на опресняване. Така че беше много добре. Еми хора, до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал и да сте доволни, че най-после имаше PUBG. Ако е така, искате още, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Да ви напомня, че линк към техните социални мрежи ще откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре. Чао.